Здравейте, приятели, аз съм Стелян. Днес играем на играта Euro Truck Simulator 2. Мисля, че много от вас играят тази година, дори и миналата. Тя е много хубава игра, много хубава графика има. Мен лично много ми хареса тази игра и затова ще снимам на нея клип. Така. Чакам сърната да зареди. Ще приема нова работа, ще направя нова работа, той ще видите. Така. Работен пазар, бърза работа. И аз да видим само да не плащам повече, аз въпреки че съм с минуси. Така, ще само е така. Премирявате, я да видим. Добре. Аз ще върна само да го мина това и ще се върна. Само ме изчакайте. Така, ето ме пак хора. Това е онази мисията още. Сега ще го направя така. Мисля, че другите... Сега съм започнал така, после ще избера някоя по-кратка. По-малко километри. Затова решихме да не снимам, ще продължа да снимам. Така. Вау, тир да не изпреварва. Сега ще набера и аз една скорост. Така, 80 км почти. Това е постижение за камион. Мале. Така. Сега видим тук на къде сме. Така, момент само сега за малко ще се отбия. Къде бяха? Така, за малко само да си... Така, да си смена слушалките. Така. Лев мигач. Малко да. Тръгна поне. Ще видим. 20 км, добре. И да влизам. Така. Така да намаля малко, че... Сега ще го заскърта, гледайте. Оп. Само така. Трябваше с бъда, не трябва толкова рязко да спирам, а с бъда постепенно. Хората, сега на прозореца ми има врана, точно пред мен беше, ма сега излетя. Държеше някакво хлебче, сега пак дойде. Да си гледам пътя, че да не стане нещо. Трябва да вдигна малко оборотите с спирачка. Така. Я видим да позареда малко, че
Зарда малко гориво. Добре, тук ограничението е 30, аз се движа с 20. Така. Сега малко да позареда. Ето. Така. Изключвам двигателя. И сега да напълним резервоара. Така. Така. Пълне. Опа. Сега да го запалим. Така. И да потегляме пак. Сега още от тук трябва да набера скорост, за да мога после да влезна бързо в завоя. Така, тук сега с 30, добре, бързичко го набрах в сравнение с другите скорости, които съм набирал. Сега и тук имам с 40 се движа, добре. Така, това не мога да го взема, мисля, че. Айде. Така. Готово. Така, трябва да се движа с някъде към 100, аз се движа с почти 60. 60 км, да. Така. Остават ни още 740 км. Този клип мисля да го направя дълъг. Всъщност така е, той ми е и първият клип, който ще го направя от новия ми канал. Така, оп. Аз ще оставя линк долу към да се абонирате и да гледате моите клипове на телефона ми. Аз ще оставя линк как е канала ми. Така. Колко време не съм карал на така. Карах с волан. Но сега нещо ми се трами една... Нещо ми се развали и затова не можах сега да снимам с... Тоест не мога вече да карам с волана. Така. Така, сега тук сме направо. Ехе. Вие може да си изтеглите, ако още не сте си изтеглили тази игра от Zamunda. Ще оставя линк към описанието за откъде и как да си изтеглите. Така, идва кола. И аз сега ще засека някой. Ето, примерно. Почти 100 км набра това нещо. Вау, постижение за този камион. До сега не съм вдигал такава голяма скорост. Дано не се разпадне. Просто да се разпадне. Виждате, 104 км се движим. 105 вече. Колко? 106 км.